И сега имам удоволствието на основание правилника за почетни отличия на община Монтана и решение номер 1233 от 30 април 2015 година на Общински съвет Монтана да удостоим с почетния знак на община Монтана Златко Софрониев Живков за неговия принос за развитието на община Монтана. За мен е чест днес да съм тук и да отлича този почетния знак на този достоен монтанчен. Всичко най-добро. Стефан Венилов онзи ден казва, че наградите го вдъхновяват за нови успехи и надявам се и към двамата това да е факт. Да си жив и здрав. Разбира се. И тук имам по един подарък допълнително към тези двама българи. Ще ви представя подаръците малко. Господин председател, дами и господа съветници, 16 години нося този знак на гърдите си. Сега разбирам, че ще имам още един, който ще си е вече само за мен. Да бъда кмет на Монтана не е била детската ми мечта, нито младежката, нито в по-голяма възраст. Но аз съм магистър по история и знае историята, че по някой път си прави шеги. Така се случи, че съм единствения в нашата история, който изкарал 16 години като кмет на Монтана. Не го приемам този знак като паметник. Паметници в България на кметове няма издигнати. Нито при живе, нито след това. Този знак го приемам като уважение, разбира се, и признание. 90-те години на миналия век бяха години, през които България мина през сериозни промени, през сериозни политически събития и през две икономически и финансови катастрофи в 1990 и 1996-1997. Това бяха тежки години за България, тежки години и за общините в България. Без инвестиции, с разбита инфраструктура, без проекти, изключително тежки години за местната власт и местното самоуправление. Аз лично се надявам, че през тези години от началото на този век резултатите в Монтана са видими по отношение на новата жизнена среда и променения облик, който в момента има нашия град. Това е, може би, най-сериозното предизвикателство и най-тежката отговорност, очакванията на хората, че нещата се случват. Аз смятам, че новия, ако щете, икономически облик след промените и подобрената жизнена среда е заслуга и дело на много хора от моя екип. Не само на мен. На 4-те общински съвета, с които имах възможност да работя, този период, последния, е също изключително силен за Монтана. 2011-2015 година. Приемам този знак като малко уважение към институцията. На тези, които преди мен не са могли да я получат. Игнат Попов, Тодор Гранчаров, Гоцо Митов, Благой Чубриев или който от тях и да каже, сигурно за него Монтана също е била кауза за развитие. И всеки един е дал според силите и възможностите си това, което може. Аз ви благодаря
на всички за тази голяма чест. Приемаме като чест за свършеното от институциите и от кметовете преди мен. Надявам се, че след време, когато се обърнем назад, тези първи 15 години на този век ще бъдат белязани с щрихите на едно възстановяване и развитие на нашия град. Що се касае до паричната награда, която се полага на носителите на почетния знак, колебаях се дълго на чий адрес да замине. И в крайна сметка реших, че аз съм ротарианец, един от 12-те в България, който е носител на най-високото отличие Пол Харис Фелоу +3. Тези средства, около $1000, струват 1666 ваксини и Ротари фундацията ги предоставя за децата болни от полиомиелит в Африка. Следващата вноска ще бъде поредната, която ще направя с тях. Благодаря. За развитие на театралното изкуство, за високи творчески постижения, за дългогодишна работа, за благото на културното поле на нашия град, награждавам с почетния знак на община Монтана по решение на Общинския съвет на Монтана господин Любомир Стефанов Бояджиев. По-настоящем директор на драматичния театър Монтана. Дами и господа, приятели, аз много се вълнувам, но искам да кажа няколко думи. Когато дойдох тук преди 41 години, не мислих, че ще се задържа толкова дълго, но от тогава спокойно мога да кажа, че Монтана е моя град. Тук се роди дъщеря ми, тук посрещам аз моите внуци, тук са моите зрители. Тук са местата, където ходя на риболов. И през тези 41 години наистина Монтана стана по-хубаво място за живеене и става наистина все по-хубаво място за живеене. Казват, че със всяка роля ние актьорите даваме по частица от душата си. Да, така е, но публиката на Монтана ми даде много. Аплодисментите след всяко едно представление са ми давали много, за което мога само да бъда благодарен. Тук изиграх най-хубавите си роли. И как може да не кажа, че това е моя град. Днес на 1 юни искам да ви припомня мотото на Екзюпери в Малкия принц. Всички възрастни са били деца, но малцина от тях си спомнят това. Нека по-дълго да запазим детското в себе си и да помогнем на младите талант. Защото талантът е много уязвим. Да помогнем на младите таланти да се развиват и да остават тук в нашия град. Накрая, може би по навик на актьорите, ще завърша с едно кратко стихче. Нека запазим във времето тежко малко нещо от Бога,